Здравейте! Вие сте с Айде Телешоп. Писали ви да ви обясняват, че вашия фиджет спинър е безполезен? Че е само играчка? И то тъпа играчка. Сигурни сме, че да. Затова днес ще ви представим нашите нови 3 фиджет продукта, които ще затворят устите на хейтерите. Всички обичаме пържени картофки. С сол, с кетчуп, с майонеза, с цяло прасе. Но не мразите ли, когато на дъното на пакетчето останат няколко картофа, вие бъркате да ги вземете и целите ставате в олио и заприличвате на прасето от преди малко? Е, вече има решение на този проблем и това е новият Fidget Eater. С новият Fidget Eater картофките са по-достъпни от всякога. Само пъхате Fidget Eater в пакетчето и специално пригодените Ultra Giga Eco хиперфункционални лагери поднасят картофките към мазната видоволна пълна с килокалории уста. Кажете не на прасето и да на шкембето с новият Fidget Eater. Вау, това беше страхотно! Но кой ще почисти след цялата тази бъркотия? След всички тези разпилени пликчета, буклуци, картофки? Спокойно! На помощ идва Fidget Cleaner. Това е нов, ултрамодерен продукт, задвижван от кинетична енергия, който за секунди почиства вашата маса. Fidget Cleaner е удобен и лесен за употреба. Само поставете, включете и насочете почистващата му мощ към неприятните буклуци, а гравитацията ще свърши останалото. След това изключете и смотайте всичко под килима. Преди трябваше да взимам парцал, кърпа, препарат за почистване, но с новият Fidget Cleaner почистването е удоволствие. Ако се обадите веднага, получавате торба с буклук за тренировки. Аз съм впечатлен. Но за съжаление, не всеки мъж ще иска да почиства дори с такъв невероятен уред. Затова, дами, имаме решение. Разработихме за вас специално новият уникален хипноспинър. Този изключителен продукт съчетава в себе си силата на модерните технологии и древните тайни. Разработено от екип от учени от университета в Мало Бучино, това малко чудо е изградено от неразрушима сплав, кисната фурина от тибетска лама, препила с ракия от свещена драгалевска джанка. Само завъртете уреда пред очите на мързеливия си съпруг и той ще бъде като пластилин в нежните ви ръце, изпълняващ всяка ваша команда. Значи вътре казвам ти, преди нищо не пипах, ни чиния, ни пране, ни метла, нищо. Ама как жената го купи това, кой ще е, хипноспин, и ти казвам, от това съм си майка да не съм бачкал така от медения месец. Стика бе. Ами ще ме пипли, що ще виж така и ще щупим главата, ма. Патката с патката, И това не е всичко. Ако се обадите до 5 секунди и половина, получавате приставка за сапунени мехури за най-малките. Твърде късно, времето изтече. Това бяха нашите 3 уникални фиджет продукта. Не забравяйте да харесате видеото и да се абонирате, за да получите ексклузивна отстъпка от 207%. Аз съм Ивайло. Аз съм Християна. Вие бяхте с Айде Телешоп и приятно спинване!